за бързано време, взех на компютрите и технически прогрес, изучаваме чужди езици, живеем във век на интернет, чрез който виртуално може да пустим всяко къч от нашата прекрасна планета. През последните няколко месеца и това стана възможно благодарение на участието ни в клуб виртуално пътешествие в европейските столици. За да се запознаем с историята и забележителностите на европейската столица, тази година учениците ни от 5 до 8 клас на ООО „Христо Ботев“ Селси работим по проект „Успех“. Той е финансиран по програма да направим училището по-привлекателно за младите хора, които се осъществяват с финансова подкрепа на оперативна програма „Развитието на човешки ресурси“, съфинансиран от Европейска социален фонд на Европейски съюз. Имам удоволствието да ви представя и хората, които ни дадоха възможност виртуално да посетим непознатите за нас къщите от Европа, директорката на училището госпожа Шокова и нашият ръководител госпожа Димитрова. А сега нека заедно се насладим на красивите европейски столици. Топ 7 забележителности в Мадрид. Музеят Прадо, открит през 1890 година, повлияна от Лувъра във Франция, испанската кралица решава да изложи богатата колекция от спортивни изкуства на кралското семейство. Съдържа хиляди картини на известни майстори: Гоя, Рафаело, Рубенс, Тициан, Ван Дайк. Тук е изложен и трите графи на Рубенс, голата маса на Гоя, автопортрет на Дюрер и много други. Да не спиш правил на едно, да идеш в Париж и да не гледаш по бър. Ако нямате време с кръзо музей, поне не го посетете. Музея с кралица София. Намира се близо до право и съхранява колекции на модерното изкуство. Абстракционизъм попът. Графът на бивша болница е консумирана в музей за 1994 година. Изложени с Владимир Пикасо, Хуан Миро, Салвадор Дали. Плаза на Нор. Намира се така наречения стар град на Мадрид. Построен е през 17 век и през годините има много имена. Площад на Конституцията, площад на Републиката, а сегашното му име и в края на гражданската война в Испания. Плаза Майор. Центъра му е статуса на Фелипе III. Поета де Сол. Площадът се намира много близо до Плаза Майор. Тук пред часовника мадридчани се срещат нова година. Тук се намира статуята, символ на Мадрид, обозначаваща мече и дърво. Плаза де Оргер. Площадът се намира пред кралския дворец, левата постоянна 44 статуи на испански монаси. Първоначално идеята е била статуите да украсяват покрива на двореца, но впоследствие е преценено, че са прекалено тежки и затова са оставени в парка. Плаза Ориент и статуите на испанските монаси на заден план. Централната статуя на площада е на Фелипе IV на Ром. Интересна е историята на тази впечатляваща творба. Авторът и не може да балансира правилно пълни, който би отмъкнете, че има опасен стърпане на вред. Тогава не друг, а Галилео Галилей осигурява стабилност на композицията. Чисти поглед на Мадрид Лисът, трасето е друго, малко над 2 км. Пътуването трябва по 10 минути. Като се преминава на реката и може да се вие с някои от интересните забележителности на града. Мислиш? Може ли? Не, тя да се върши. Много малко градове има толкова много забележителности, колкото лоши. Биг Бен, Стария Рич, Хайд Парк, Катедра, ДТФ и още много. Всички те посетват от списъка на туристите и определено всички те си изучават да бъдат видени. Особено ако има първи първо форма.
Бъкингамският дворец. Бъкингамският дворец е бил дом на кралското семейство от 1837 година до отварянето му за посетители през 1993 година. Древните зали са обзаведени с щитящи и ценни предмети, картини, скулптури и едни от най-добрите английски и женски мебели. Насладете се на ръкоти и изградите на дворец от 39 запреста, разположени пред двореца и един стол на дворецнаните дни. Отворен е за посещение само през лято, но не го пропускайте да видите, нямате намерение да влизате вътре. Кулата на Лондон. Изграденото и започва през 1078 година по време на управление на Уилям Завоевателя. Днес кулата на Лондон е едно от най-известните крепости здания в света. Тук ще имате възможност да видите петата корона с пошестени камъни. Незабравен е и озорената кръгла кула. Дайер Бридж. Дайер Бридж е мост, който обирате от две обявени и тях мост. Намира се над река Темза и е близо до кулата на Лондон, откъдето получава и мечти. Той е съставен от две кури, които са свързани два хоризонтални свързващи пасажи. Целта им мостът да издържи на хоризонталните или на които е проложен. Построението на моста започва през 1886 година и отнема 108 години. Официално е открит на 30 юни 1894 година от принца на Уелс, бъдещият крал Едуард VII и неговата съпруга Александра Дания. Общата дължина е мостът 244 метра, а курите му са високи по 65 метра. Британския музей. Британския музей се счита за един от най-големите и интересни музеи в света. Той привлича над 6 милиона посетители всяка година. Едни от звездите най-важните са асирийските съкровища, египетските мумии и забележителното забидище. Уестминстърския дворец в парламент. Уестминстърския дворец е в който се намира камарата на парламента. Шрайнството кула, кулата Свети Стефан и Биг Бен представлява едни от най-добрите познати символи на Лондон. Лондонското око, 137 междузвездно виенско колело, което има 32 капсули, като всяко от тях могат да се поберат по 25 души. Вогнето на Лондонското око няма около 30 минути. Музеят Виктория Ява. Музеят Виктория Ява се е известен с своите колекции от почти всичко от ситлянското изкуство до интересни облекла. Дълтане се съсвле. Музеят Тейс Мода. Помещава се в някаква електроцентрална. Той е предвиден и е значителен. След отварянето си става една от основаните абстракции на Лондон. Тук са се организирани изложби на популярни творци като Анди Уорхол и Фрида Кало. Парк Свети Джеймс. Паркът Свети Джеймс се намира в централната част на Лондон и е най-стария от кралските паркове. Разположен е в най-южната част на района Свети Джеймс. Паркът се разполага с малко езеро, в което има два острова. Остав Трафалгар. Трафалгар е площадът в централната част на Лондон. Намира се в сърцето на Лондон и е един от най-известните площади в Лондон, Великобритания и целия свят. В центъра на площада е разположена колоната Нелсън, която се пази от 4 часа и на Лувър. Мадам Тюсо. Мадам Тюсо е музей на мотъчни фигури, основан от мотъчните фигури Марин Тюсо. Този музей е има фонове от няколко известни града. Момичето име на Марин Тюсо е Анна Мария Грошо. Уестминстърското абатство е по известното име на църквата Свети Петър от Уестминстър. Тя е голяма готическа църква, разположена е западната от Свети на Уестминстър. Това е традиционно място за сърнати и съвременя на английски и по-късно на британските жена. Браво! По-високо.
свързват богомите, културното изкуство, антикултурните постижения, градът на любовта, дългите абсурдски и приказни мечти. Париж има милиони места, които предизвикват интереса ми и да попречат на разпуката да ми засегне изкарването ми в този прекрасен град. Париж е столица и най-голям град на Франция. Река Сена преминава през него като гора, разделена на две части. Реката е известна с кейловете си, в голямата част от зеленени и опазени за разходка с книгите, продаващи на книги, на открито и с историческите мостове, свързващи северната и южната част на Париж. Самото разстояние от Триумфалната арка до Лувъра е отсеяно с толкова забележителни места, архитектурни постижения, прекрасни градини, бутици, паметници, се няма да се наблюдае. От Лувъра пред мен е посока се тене на река Сена. Там художници показват прекрасни картини. По този маршрут бъдеще се отзовете на Ил Дюланси. Историческото ядро на Париж, което представлява малко остров до голямата степен, дема и институции, съдебната палата, катедралата Нов Дан и префектура. Близо до Нов Дан се намира улицата Свети Михаил, оживена и окъпана с светлина. Тя се ви отведе до Сорбоната, най-важният университет в Франция. Улица Свети Герман също е близо. Ако тръгнете по нея, постигнете до Айфелова кула. Това далеч не се нещо всички забележителности, които могат да ви изчерпят с този прекрасен град. Има още музеи, градини, постройки, също и други. Пари се намира и увеселителният стар Пол Дисни, който е хубаво да си удалите поне ден. Не може да не се погледнете в ресторант в Париж. Цената на всякъде е прекрасна, а обстановката романтична и приятна. След като се включите в вечерята, ориентирайте се към някои от нощните заведения на Париж. Според часа на всеки, Париж предлага по малко от всички. Близо 10 милиона жители има по нещо за всеки. Облеклото е задължително по по-изискано и тъмни цветове. Бъдете любезни и се забавлявайте в романтика. Париж не е като останалите известни градове. Там и тя е един друг по-различен друг, който не мафиоса и никога няма да ви отговори да забрави. Брюксел е столица, съчетава в себе си две култури, френската и фламандската. Преди всичко обаче тази европейска столица е дом на мултикултурно многообразие. Не случайно Брюксел се намира и седалище на Европейския съюз. Това е големия град на икономиката, културата и политическа столица на Белгия. Известен е като градът на дантелите, заради прословутата брюкселска дантел. Белгийската столица запомняща изключителната си кухня, невероятно добрите ресторанти и огромно разнообразие от бира. Близо 600 вида пиво предлагат на пазара най-различни вариации под формата на светла, тъмна и червена бира. Брюксел е реално разположен на река Сена. Градският пейзаж на столицата обаче няма да забележите нейното течение, защото Сена е била покрита от белгийските инженери. От ръководството на Хенри Мок в периода на урбанизацията през втората половина на 19 век. Цялата община Брюксел е градена от три части. Широка северна, централна, тясна южна. Северната част Брюксел включва областите Лакен, където са разположени няколко градски резиденции. До 1921 година Лакен функционира като самостоятелна община и историческият град на града представлява преъгълник от булеварди, построени на място на бившите отбранителни съоръжения. Историята на Брюксел започва в 6 век, когато селището е основано от Свети Борис. За първи път в историческите текстове Брюксел се запомня под името Брюксела. Едва през 1996 година премонтата на Осмо Велики от 977 до 979 година
Карл отвоява Трекос и Параклис на острова на река Сена, в което се полагат основите на града. През 11 век в Брюксел се издигна първата градска стена. По-късно по време на Бушнефанската война южните либерландски заедно с Брюксел попадат в ръцете на представители на Габсбургските от Австрия. През 1789 година с помощта на Барбаданското въстание Брюксел за кратко време придобива независимост от управлението на Габсбургите. Малко по-късно френските воители са победили през 1815 година след поражението на Наполеон в битката при Ватерло, който се намира на 15 км на юг от Брюксел. На Виетнамския конгрес през 1815 е решено да се обединят южните Нидерланди със Средиземните под управлението на член първи. Първо, след възхода се превозва към индустриализацията през 19 век, Брюксел се превръща в все по-привлекателно и добре уредено място за живот и работа. Състрението се разраства бързо, не на последно място в сметка на емигрантите от Валония и Франция. По това време Брюксел започва да се строят такива сгради, като дворец на правосъдието, Брюкселската конгресна кралския дворец и Леопардовата арка и бъдещите сгради по Стил Ар-Дево. След Втората световна война Брюксел завива все по-голямо международно значение. През 1958 Брюксел настанява европейската предприемаческа общност. Предшественик на Европейския съюз. През същата година Брюксел се проведе световно изложение, на което е освен атомиума. През 1967 в Париж Брюксел се премества и война. Дъблин е столицата и най-големият град в Ирландия, разположен в източната част на страната. Прибиването на река Инди в ирландския ред, веднъж има програма на първия за която свидетелства археологически стай. Намирате в преди няколко хиляди години, Дъблин е известен в григорианската сняга. Центърът е в южната част на града.